Църквата Свети Георги се намира в югозападната част на Кюстендил в квартала Кулуша. Попада в територията на средновековното селище Коласия. Храмът Свети Георги е един от най-старите и любопитни паметници на средновековното изкуство по българските земи. Православният храм е построен с тухли върху каменни основи, които в момента не могат да се видят, тъй като върху тях лежи мраморен пот. Архитектурните особености, както и проведените археологически проучвания, определят датировката на църквата Свети Георги, която е паметник с национално значение към периода 10-11 век. Народната легенда, свързана с църквата, е изключително интересна. Според нея, в средновековния митрополитски храм Свети Георги в Кюстендил се намира гробът на българския цар Михаил III Шишман, убит в битката с сръбските войски на 28 юли 1330 година в околностите на средновековния Велбъщ. След битката при Велбъщ имаме няколко исторически сведения, които ни казват, че българският цар, след като бил убит, бил погребан в църква с името Свети Георги. Сега от научна гледна точка проблемът е, че в областта има две църкви Свети Георги. Тази, която е най-близо до Кюстендил, съответно Колушката църква, а другата църква е църквата в Нагоричане, Старо Нагоричане, Свети Георги, където също има предположение, че там е бил погребан царя. Сега от логическа гледна точка, през този горещ ден, който е станала и самата битка, българският цар би трябвало да е погребан в тази църква, Свети Георги. Още повече ние имаме едно сведение, една легенда, която местните хора пазят, че тук е бил погребан един български цар. В тази връзка, къде може да се търси гроба на този цар, най-вероятно вътре в самата църква, както са погребвали по това време царе, патриарси, може да е в олтарната част, диаконикона или пък в протезис. Най-старата запазена църква в средновековен Велбъщ, църквата Свети Георги, е от типа кръстокуполни православни храмове с трикорабен триапсиден план и 8-стенен барабан, на който лежи куполът, носен от 4 масивни стълба. За съжаление, все още няма направени по-сериозни и обстойни археологически проучвания, които категорично да докажат хипотезата, базирана на народната легенда, че тук е последният земен пристан на българския цар Михаил III Шишман. За такива проучвания тепърва може да се правят и да се открие такъв артефакт. Все пак имаме такива насоки, заедно с легендата, една народна традиция, която идва от самия народ, помнещ къде е погребан царя, а също и изворовия материал, който дава такива насоки. Най-добре запазеният образ върху средновековните икони в църквата е образът на Свети Никола, който се приема от историци и археолози за първи патрон на храма. Датировката на стенописа е от 12 век. Влизайки в църквата обаче, ценителите на православното църковно изкуство ще бъдат изненадани и от един странен за съвременните ни разбирания факт – присъствието на многобройни графити и текстове върху безценните православни икони. Това е един много интересен така факт, защото самите графити, както ги наричаме в църквата, представляват едно богатство. Малко такива средновековни паметници имат толкова много и разнообразни графити, които дори ние тук можем да ги подразделим на две групи. Рисунки графити, рисунки на коне, рисунки на елени, на кораби, най-различни рисувани от хората през средновековието, и другата група са самите надписи, за които вие казахте. Тези надписи най-често са от личен характер, оставят името на човека и годината, в която той е дошъл. Оставяни са по стенописите, като забелязваме едно уважение по време на поставяне на надписа към светеца, тъй като тези надписи не са изписвани по лицата на светците или по ръцете им, само около светците. По този начин тези надписи са една своеобразна молитва на самите хора, посетители в църквата, а също остават и за поколенията до наши дни. Факт, че не е било някаква вандалщина или нещо лошо за това, е обстоятелството, че имаме много надписи, оставяни от свещеници и свещени лица. Дори понякога цяла група свещеници идва на посещение в църквата и един от тях се наема да остави надпис, споменавайки себе си, но и всички свои приятели, които са посетили църквата, да казва какво са подарили. Така че надписите са най-разнообразни, варират по сведения, по информация, която дават, ползват се честите формули при поставяне на тези надписи, да се знае, Бог да го прости и други.
А ако се върнем пък на другата група за рисунките, те са също интересни, имайки предвид, че са поставяни в 13-14 век. И тъй като ние имаме изключително ценни стенописи, тук показващи ни едно канонично изкуство, църковно изкуство, рисунките пък представят едно своеобразно народно изкуство и виждаме какво са мислели хората, за какво са мечтаели през 13-14 век. Върху стенописите има изобразени много бойни и ловни сцени, както и 77 изображения на конници, което показва колко важно място е заемал конят в житието на хората през средновековието. В момента най-добре запазените стенописи са от 12 и 16 век, както и стенописите от следосвобожденския период между 1878 и 1882 година, в които се усеща силното влияние на Самоковската школа и на Иван Доспевски. Тогава църквата Свети Георги цялостно се реконструира със средствата на кюстендилския дарител Стоян Георгиев. Независимо от това, всеки може ясно да различи 5 пласта съхранени стенописи в храма, като първият е от 10-11 век, времето на първостроежа на храма. В арките на прозоречните ниши при купола могат да се видят запазени фрески от 12 век. Образите на Свети Сава и Свети Йоан Предтеча, изографисани съответно през 16 и 15 век, също могат да се видят по колоните на средновековната църква. Стенопис на Свети Йоан Кръстител и декоративен фриз на южната стена при апсидното пространство на стената, датирани също от 16 век, допълнително украсяват интериора на кюстендилския храм Свети Георги. Западната част на храма е заета от образите на жени-светци в така нареченото от екскурзоводите обособено женско отделение. Централните стълбове на храма са заети пък от светци войни, от които само Свети Мина може да бъде достоверно идентифициран по медальона с образа на Христос на дрехата му. Интересното пък в галерията от светци войни са императорските им одежди, по които могат да се видят елементи от западноевропейската култура. В Комниновото изкуство такива фрагменти и елементи, характерни за Западна Европа, се допускат, тъй като по това време не бива да забравяме, че тогава са и кръстоносните походи, които вървят към Божи гроб и всичките минават през центъра на Византийската империя, през Константинопол. Минавайки оттам, кръстоносците, самите рицари оставят своя белег и отпечатък, който навлиза дори и в византийското изкуство. Нека си спомним, че едно от първите описания на човек, на рицар, имаме в съчинението на Ана Комнина, която се възхищава от Ричард Лъвското сърце и го описвам най-подробно. А също така и знаем, че самите императори са искали да бъдат рицари. Въобще била една така голяма мода по това време към рицарското съсловие. И такива елементи са навлязали, както се вижда, дори и в църковното изкуство, което е доста строго, но допуска такова влияние. Архитектурният и художествен паметник на културата с категория национално значение, средновековната църква Свети Георги се намира на свещено място. Още по времето на античността до сегашния православен храм е имало изградено римско светилище, чието артефакти могат да се видят и до ден днешен. Голямата историческа стойност на църквата пък е допълнена от изградения във двора на обителта през Възраждането женски метох. В сградата, където сега има 2 изложбени зали, са експонирани икони и стенописи от църквата Свети Георги, както и старопечатни книги от 18-19 век. Разбира се, средновековното бижу на Кюстендил, църквата Свети Георги, се посещава особено през почивните дни от много българи и чужестранни туристи, които остават запленени и от спокойствието и красотата на парковото пространство около храма. Запазването на православния храм до днес е своеобразен исторически феномен, чийто купол никога не е бил разрушаван, нито от природни сили, нито и от човешка ръка. Българската църква Свети Георги в Кюстендил се е запазила векове наред, чак до наше време, заедно с една от най-важните легенди в България – легендата за гроба на българския цар Михаил Шишман, който продължава да е споменаван с голямо уважение от съвременните кюстендилци.